Здравейте, приятели, аз съм Чикабрат и тази седмица ще ви покажа нещо, което мисля, че ще ви е интересно. И това е как да направите тест версиите на програмите вечни. Тоест, да кажем, че сте изтеглили някаква програма, която трябва версията е за 30 дена. И как да направите така, че това число 30 да остане за винаги, без значение колко дни минават, на програмата да ви пише 30 дни и вие да си я ползвате безплатно. Това е, което ще ви покажа днес. Това, което всъщност ще направим е, че аз ще изтегля една програма от интернет, която един вид ще хакне trial версията на другата и ще направи така, че времето за тест версията ще спре. Тоест, както времето си тече нормално, времето за trial версията на програмата просто ще спре и няма да изтича това време, за което ние можем да използваме. И по този начин ще можем да използваме програмата безплатно, тази, която я имаме само за тест версия. Аз съм инсталирал Camtasia Studio 8 и на нея ще ви покажа как става всичкото, как става това, но вие можете да използвате която си искате програма. Ето, както виждате, програмата е за 30 дена, аз днес съм инсталирал, можем да използваме само за 30 дена. Преди да пристъпя към истинската част на урока, искам да ви покажа нещо друго. Момент само. Значи, сега ще променя датата. Значи, както виждате, датата е на 24 февруари 2015, аз ще я направя на, да кажем, 12 март 2015. И сега с нововъведеното време ще стартирам Camtasia Studio. Както виждате, след като превъртих датата напред, и тук датата също така се преместила, т.е. ние като превъртихме датата напред, вече можем да използваме Camtasia Studio за по-малко дни, което значи, че програмата се е повлияла от нашата дата. Сега ще върна датата обратно. На 24 февруари 2005. И отново стартирам Camtasia Studio. Както виждате, 30 дни се върна и както виждате, вие можете да си превъртате тест периода и с датата, т.е. да си връщате винаги времето, но това абсолютно не е препоръчително, защото залъгвайки компютъра за времето, всъщност вие залъгвате себе си, защото много програми ще се повлияят от това. Примерно антивирусната ви ще се обърка, защото няма да знае кой точно апдейт да изтегли. И най-големият проблем е, че няма да можете да сърфирате свободно в мрежата, защото вашият браузър няма да може да отваря сайтовете, които използват защитено свързване, т.е. SSL сертификати, защото SSL сертификатите са валидни само за определен период от време и просто като залъгвате компютъра за времето, браузъра няма да може да чете тези сертификати за сигурност и ще ви дава грешка. И сега е време за главната част на урока. Сега ще отидем в интернет и ще изтеглим тази програма, която ще хакне един вид програмата, която искаме да ползваме вечно и времето ще спре само за нея, не за целия ни компютър. Програмата се казва Run as State. Ето това представлява тя. Не можете да я свалите от много места, тя е безплатна, но аз се предпочитам да я сваля от сайта на Nearsoft, ще има линк в описанието. Сега превъртаме надолу, докато не стигнем до ето тези два линка, цъкам на Download Run as State и ни се отваря ето този zip файл. Разархивирам го. Така. И сега ще отворя програмата ето така. Ето това трябва да отворите. Така ще махна тази отметка и давам на Run. И ето това представлява програмата. Значи, първо, много важно е да знаете кога сте инсталирали тест версията на програмата, която искате да върнете. Значи, днеска е 24 февруари 2015 и аз съм инсталирал Camtasia Studio 8 днес.
Тоест, първото нещо, което трябва да направите е да натиснете на Browse и да селектирате тук къде точно сте инсталирали. В случая нас е диск C, Program Files, TextSmith, Camtasia Studio. Ето тук. След това ето тук връщате кога точно сте я таковали, инсталирали. В случай е 24 февруари днес. Часа тук не е нужно да го пипате. След това махате тази отметка тук и я поставяте най-отдолу. Ето тук. Сега тук можете да си създадете иконка на работния плод. В случая нашата иконка ще казва Camtasia, само така. И натискате на Create Desktop Shortcut и ето я тук. И натискаме на Close. И сега ще стартирам програмата от тук. Така. И всеки път, щом стартирам Camtasia Studio от тази иконка, тя ще е с спряно време. За да ви покажа, сега ще върна датата отново. Ще я сложа на, да кажем, на 15 март 2015. И стартирам Camtasia от шортката нормалния. И виждам, че ми остават 11 дена само. Сега това, което ще направя, е ще стартирам програмата с новия ми пряк път. Ето тук, на който е спряно времето. Да видим дали времето е спряно. Ето, виждате, времето на програмата е спряно и пак ми остават 30 дена. Като стартирам програмата от нормалния и шорткът, ето тук, ми остават само 11 дни. Докато ако стартирам от тук, от новия, с спряното време, ще ми е за 30 дни. Ето виждате как става работата. Но имайте предвид, че времето за програмата е спряно само и единствено, ако я отваряте с Run As State. Затова е създадено удобството Shortcut, за да стартирате програмата винаги с Run As State. Ако сега аз направя така, че времето съвсем да е изтекло, примерно да кажем на 30 април, и стартирам през нормалния пряк път, ще видя, че времето е изтекло. Край. Но ако отворя от тук, имам 30 дена, както виждате, и ми се отваря просто програмата, както виждате. Ето, това е начина, виждате, много лесно става и същевременно времето не е спряло за целия ви компютър, ами само за моята програма, в моя случай Camtasia Studio. И това е начинът, по който правите и с всички програми. Просто стартирате, трябва да посочите часа и датата, т.е. само датата, когато сте инсталирали програмата, да сложите долната отметка, да си направите шорткът, така че да ви е по-лесно просто, и да натиснете на Run, просто само, или пък на Close и да дадете от тук. В случай дали ще дам на Run, все едно. Все същото се получава. И това е, видяхте как става, много е лесно. И всъщност другото, което е, че ако дам тук на Properties, ще видя, че Target Location е Run As Date всъщност. А пък на оригиналния шорткът Target Location е Camtasia Studio 8. Виждате. Това беше от мен. Надявам се урокът ми да ви е бил полезен. Ако ви е бил полезен урока, се абонирайте за мен. Посетете моят вебсайт chikabrat.com. Също така коментирайте клипчето и го харесайте, ако ви харесва. Това беше от мен за сега. Чао!